еврото и PX. Със свой колосален държавен дълг от почти 3 трилиона евро, Италия съвсем не е единствената държава, използваща еврото, която е потънала в тежки непосилни дългове. Испания, Португалия, Гърция и Ирландия се оказаха също в ужасен дългов капан, веднага след глобалната финансова криза от 2008 година. Всички тези страни от еврозоната са колективно известни сред икономистите с доста неласкателния акроним PIIGS. От дълговата криза насам, само Ирландия от държавите PIIGS е постигнала значително подобрение по отношение състоянието на публичните си финанси, но на много тежка социална цена. Така Ирландия отпадна от групата на опасно задлъжнелите, но скоро там е вероятно да я заместят Белгия и Франция, чийто коефициент дълг към БВП също вече надминава 100%. Драмата с високо задлъжнелите PIIGS е, че когато, например, Гърция започне да изпитва проблеми със своята кредитоспособност, автоматично и останалите страни от позорния клуб попадат под ударите на безмилостните облигационни пазари. Буди истинско недоумение какви точно изгоди би извлякла България от споделянето на обща валута с подобни тежко задлъжнели държави. Нима толкова бързо ние българите забравихме треморите в еврозоната от гръцката дългова криза от преди няколко години? А относно PIIGS, аз искрено се надявам, че отговорните политици в тези страни от периферията на еврозоната ще намерят най-сетне политическата воля да проведат бюджетни реформи с цел намаляване на огромната задлъжнялост, вместо постоянно да продължава да трупат нови дългове. Естествено, за да се случи това, Европейската централна банка трябва да спре да прави мечешки услуги на държавите PIIGS с дългогодишните си програми на количествени улеснения, и Европейската централна банка трябва незабавно да престане да монетизира дълговете чрез толерирането на настоящата висока инфлация, бъркаща дълбоко в джоба на обикновените европейски граждани, а и на нас, българите.